Голяма повреда на шофьора му съседе. Аре, бокса, Ванко, бързо его, ето, дай! Кога си фаровете? Ще после трябва да потаме наистина. Мале замина, отиде. Е, там, от другата страна, човек! Няма време! Дай един боен фар да му светна! Не, ама снимаш! Трябваше да спрем да му пуснем фаровете. Не те ли страх от змии сега? Не те ли страх от змии? Бъде заболява курема, често. Не, ама снимаш. Ой, Бенжена, брат! Ще бача да това яко, брат. На фоста според мен вече Няма проблем, it's okay, it's okay. It's okay. We have an emergency. Мак, ти момчета да гледат, Ванко, айде си ходим. Ай, кажи бай, Ваня, сега, че не си срал на Силвър Лейк. Ти си усрал цялата територия, за гуща, човек. Брат, всичко ми с хавана. Ма едно джакузи ще ми дойде много добре. Добре, аз завърти малко ключа. Ама спри парното. Ще падне акумулаторът. Ще падне. Ще изгори бобината. Ще стане мазал. Те са някакви такива дезинфекциращи лайпове. Има алкохол в тях, да ти кажа. Алкохол ли има? Някакъв нов кит няма ли? Не знам, това на музика се е по-хубаво, човек. Естония немска. Вкусни лей. Има, мога му дам пачи. Снимал някоя лайняна чалка, бе. Грам, не ги разбирам. Ясно. Как се ускорява сам? Леко. Ема те са стоплихме обаче. Той се усеща парното. Да, като не се движим. Ако дигнеш прозореца... Добре ще... Чай да го набия. Щупил се и регулатора. Те продават такива... Супер тъмно обаче, не става за iPhone. Значи full door Ще бъде iPhone, не може да фокусира на тъмно.